Здравейте, аз съм Цвети от Bloodwise и днес съм тук, за да ви напомня, че крайният срок за подаване на данъчна декларация на физическо лице наближава. Той е 30 април, но всички знаем, че не е добра идея да оставяме задачите за последния момент. Декларация подават хората доходи от граждански договори, найми, аренди, продажба на имущество, свободни професии, занаятчийска дейност, както и продажби през куриер и дори съдържание в YouTube и социалните мрежи. Ако не сте сигурни дали и вие трябва да подадете такава или не знаете как да го направите, винаги може да се свържете с нас. Нашият екип ще ви съдейства изцяло дистанционно, като не е необходимо да напускате дома или офиса си. Ще ви помогнем да подадете декларацията си в максимално кратък срок, с коректно съдържание по електронен път и с възможно най-много данъчни облекчения. Повече за нашите услуги може да намерите на сайта ни bloodwise.com или да се свържете с нас на телефона, който ще намерите в описанието.